И здравейте хора, аз съм Dragster03, днес играем с Monstrum BG и ще играем танки онлайн. И сега се мъчим да им вземем флага, но май се проваляме. Да не играем. Да. Хубаво, айде да ходим. От коя страна да атакуваме? Чакай, ще убия този тук ти, че иска да не вземе флага. Да, видя го. Си. И хора, казвайте в коментарите какви игри искате да играем и такива. Ама със сигурност ще направим поредичка на тази игра, нали? О, ние ще направим поредица, сигурно, само... Трябва... То колко диаманта беше за уни? 300 и колко? 369 поне на мен ми беше вчера. Ми да го кажем 370. Че още 100 диаманта. Даже 101. Не знам, ама не мога върна флага, то се... Зад тебе съм. Мъче да ти помогна. Давай. Дай. Върнам се. Ухи, къде? Ела, тук ти я цели. Връщай. Стой в дупката или бягай на някъде, че има една огнихвъргачка, която пази на... Как? Кога? Къде? Добре, аз ще седя в нашата база, защото нашия е такъв, дето само хил. Ай, хора, съжалявам, че трябва да снимам с телефон. Просто за момента нямам пари за хубава камера и много съжалявам. Ако искате, може да правим чаленджи с Monstrum BG. Пишете в коментарите какви чаленджи искате и ние ще ги направим. А сега този да го... Бяха ония бомбонки, дете едно моето са падни хубаво, едно гадно. Аз оня ден правих такъв чалендж. Ами хубаво е да направим. С братовчет ми. Ами, аз пък забравих откъде бяха бомбоните. От Терamo мисля, че се продах. Нищо, ама 5 лея едната кутия. Ми окей, ще вземем. Ама трябва да купим и хубави бомбони, защото някои както са гадни. Добре, ще... Така... Аре, ходим към... Ари, ела отгоре. Аз съм долу. Аз вече тръгнах, долу съм. Само че го фана. Аре бе! Да, аз съм за теб. Много мразя някой както кара пред мен и изведнъж да спри. Да, и аз ти. Това с огневръгачката, като че ли ще направи нещо, май. Охо, ти тръгвай. Не стой тук, бе, тъпуфляк. Ах ти идиота. То стои тук, ти иди, а пък коня с нашото знаме. Добре, върнах флага. Майко. Бягай. Опа. Добре, оня за какво ни заминал към нашата база с знамето? Защото е прос. И защото е ретард. Аз съм в тяхната база, обаче никой не ме видя. Аз съм горе на моста почти. Дай. Ти, дръжте ги там в такова. Задръжте ги. Ай, стига, бе. Ай, сектир, бе. Човек трябва да внимаваме, защото тия замразяшките са много гадни. 293 диаманта. Съм. Напредък. Айде, пътя. Ела горе. Горе, първо този да убием, че тогава скоро знаеш. Ти ми е ясно. Едно биха. Знам. Ухе! Какво става тук, бе, човек? Направи паркур. Сега всеки се бори да му да върне знамето, ама накрая аз го върнах. Да, ти най-много мразя. Или ти, ако искаш да вземеш флага, някой те избута. В смисъл, ти заминаваш към флага, ще го вземеш ти, някой да те избута и да го вземе той. Ти най-много мразя. Да, и аз. Добре, ти са... Оп! Айде. Абе, за кой ни гръмна, бе? Абе,
Бах ти олигофрена. А той то си Взеха ни замето. Знам. Мъче се го фана, ама умрях. Отивам бил оня умрелия. Те аз пък умрелия. Легнах, падналия. Добре, човек. Той с 3 удара ме убива. Той то се самоуби. Оле, то с как хубаво ще го пресрещна. То сме гости, то сме гости. Той с кремишка. Помощ. Крис? Да. Помощ. Ами, не мога. Те... То сгоре, на моста. Аз съм долу. Добре, избягах. Виждам оня с нашето знаме. Аз си взимам спи. И той е оня гадния е. Да. Отивам да убия оня. Мини от дясната страна горе. Скачам пък от Да там. може да идиш в гръб. Айде, втасах я. Що? Самоубий се, бързо, самоубий се! Защото се обърнах. Йес! Самоубих се, не успявам да убиване. Стига той сега се обърна поеми този демидж, бе. Добре, значи ти мини отпреди да мога да разсиеш. Чакай първо да избягам, какво ще кажеш? Там отгоре е вляво, да, мини отгоре вляво. Аз ще мина отгоре вдясно и да го разсеем. Шефе! What the fuck? Добре, що да слушам на акъла ти? Що се водя на акъла ти? Мое ли? Да. Ами да може да го разсеяш, аз да мога да го убия. Или обратното, защото той си е от едната страната гледа. Не бах ти неща. За Само малко. гледай какво става. Ами... What the heck? Гледай какво става, умираме. Добре. Чакай, монструм, стой, чакай малко. Давай. Чакай. Ей, само разкатахме фамилията. Ето е гадне. Дръж. Ляво. Той му убива. И бах ти неща. Чака за тебе. Знам, не бой се. Кажи ми нещо ново. Бягай, бе, човек! Кой бе? Това маршоят тука. Монструм, ти ли беше? Ами не знам, някакво замразящо така. Шит. Връщай! Колко ти остава да вдигнеш ранг? Половината. 400 такова XP. Че са много, че се вдигат много лесно. Лесно ако играеш. Стига. Пък аз колко време не съм играл. Той аз съм ти, бе. Аз повече време играх. Не съм играл. Ти нали игра с колко? Миналата година, не знам. То... Миналата година къде? Преди един месец. Аз много повече не съм играл. Бъй, как ги плаша, човек? Ти гледай сега какво ще направим. Знам какво ще направиш ти, обаче му убиха яко. Знаеш какво направих? Не. Преди да ме убият, цъкнаха, но и нали го знаеш, дет да може да стреляш ракети. Веднага. Дет ти зарежда едно и почваш да стреляш по 6 ракети. Ами сега някой му се бъгна, човек и само седи с него. И ония си мисля, че по 6 ракети ще им стрелям. Ясно, да. И ги стряскам, те много мазно. Но яко беше. Его един го стресна, гледаш. Ръж! Стига, бе. Ръж, бе. Как можах да падна? Не знам, обаче сега сме по-равностойни от миналия път. Що му казваш? Аз колко обичам и тя ги преобръщам, значи. Един ми скочи от отгоре и аз го преобърнах.
Той мене ме преобърнаха. Е. Аз много обичам, когато някой ма се кача върху него. Делит, бързо, делит. Аз, мри, докато аз не те убил. Yes. Той мен ме стреля. Знамето ми тук ли да? Ама не знам. Сега му разказах играта. Бягай! Не ми мършлят. Ах ти германец. Крис, давай бързо, трябва да го настигнем. Да, аз умрях. Нищо. Те превзеха нашата база. Знам, заради той викам оня къде взе знамето, не трябва да го настигнем. Аз постигнах. Крис, на мастия. На мушка ми. И на мене ми беше. Видя ли къде паднах до тебе? Да, до мене. На мушка тя. И ми беше, ама му уби. Ретард, мръдни бе. Медака имаме малко проблема в базата, защото аз съм съзнанието и се опитват да ме убият. Им се получи яко. Аз тъмно отидох до знамето, ама... Имаме ли шанс за 5 минути да ги изравним или да ги бием? Не. Нямаме, защото те сега ще наваксат. Те са много добри човек. Особено е то слив замков. Добре, заминавам към чахната. Не може да седя само в нещо, защото само ме убиват. Еми хора, това ще е от този клип и пишете дали ви е харесал и пишете какво да играем по-нататък и какви чаленджи да правим. И бай-бай!